Здравейте, хора! Вие сте в канала на Магдалена. Не гледайте това. Здравейте, хора! Вие сте в канала на Магдалена. Днес ще си правим грим. Да. Само да не забравя. Абонирайте се за канала с камбанка и дайте един лайк на това видео. Така че хайде да започваме. Ще ви покажа какви гримове имам. После имам още едно нещо, което ще ви покажа. Тук имам гримове. Сега първо ще ви покажа първото нещо най-отгоре, което е тази палитра, която е най-важното. Най-важното е палитрата. Чакайте, четката също е важна. Четката. Ами е малко огледалци, но аз имам камера, но имам и тук. Дори имам огледало. Мога да се гледам. Само да се буквам, защото не се стигна на краката. Взимам. Четвърти млади. Сега, ами очната линия ще ни трябва, защото аз слагам винаги очна линия. Този сериал няма да го ползвам, не може да го ползвам, защото аз си бях направила един грим, сега не знам какво да го правя. Това е много важно, Аз дори по едно време си помислих, че съм го свършила. Значи, това червило, не знам кои червила ще ползвам. Това червило, ама съм сигурна кое червило няма да ползвам. Няма да ползвам това червило, тази отдавна вече не го ползвам. И ето това червило няма да го ползвам, две червила няма да ги ползвам. Това ще го ползвам. Три червила ще ползвам, иначе са 5. Това няма да го ползвам и тук останаха още две неща. Чак няма да ги ползвам. Имам още едно нещо, но мога ще го покажа края на видео. Сега ще ви го покажа, което е, това няма сигурно. Може да не ни трябва. Това е такава друга палитра, обаче може да не ни трябва, така че да си оставя. Не се знам дали си оставя. Не. Така. Само ето да видя какво са. Добре. Перфектно. Сега хора. Първо ще почнем нещо като фондите, но не е фондите. Аз му викам малко фондютенче. Средно фондютенче. Нещо като такова средно фондютенче. Ама чакайте да фокусирам. Средно фондютенче, обаче не е. Сега ще се сложа пред. Защо угаси не разбирам? Добре, хора, към само да видя. Ето хора, не знам на камера дали се вижда, но малко блестя. Сега тази работа ще попада, после пак ще блестя. Хора, сега става смешно. На камера се вижда, че е зелено, но не е зелено. Защо слагам толкова много? Лентата! Чакайте, хора, да се събраза лента. Аз имам и лента. Нали, се пак. Лента. Го направих съвсем запомайте. Така само да се сложа лента, защото косата много ми пречи. Хора, между другото, ще ми трябват мокри кърпички, защото някога правя файлове. Не намирам мокри кърпички, нещо се изчистим с шейджимско. Аз май си отзапах лентата. Чакайте да. Така си оправя да си скрия ушите. Добре.
Хора, аз чувам много добре. Добре, хора, това ще го сложим. Добре. Айде, гледаме сега. Сега така да го дигна, защото тук имам част от челото. Да. Аз между другото слагам на устата, обаче после ще си сложа там. Хора, готово. Сега първо ще размажем навсякъде, после ще си сложа на устата. Стой мирно. Падна много червилата и вижте какво остана. Стана малко червило, защото това падна вече за трети път пада това. За трети път падаш. Малко, преко. Точно не знам, ето тук ще оставя. При играчката не си стои там. Хора, защо? Чакайте сега. Аз като съм това. Ами хора, ви пуснахме с устата, но пак трябва да сложа. Ако баща ми ме види, слава Богу, че не живея при него. Оф, да. Това нещо не се разнася на цялото ми лице. Хора, от как снимам от 6 минути, бе? Боже, чакайте сега. Как така? Бе, хора, ще го спра, като го сложа това и на устата ще се включва. Те слагам и откъде да го откача и отдолу трябва да си сложа, защото не съвсем различно от това, което в момента слагам. Разправя с вас на мусните неща. Сега хора, като се почва от най-долу, аз почвам от най-долу, не знам защо, си слагам от всичките видове червила. Първо, ми трябва салфетка. Добре. Искам да видите каква разлика има от тук. От по-надолу, просто тук. А отдолу е, защото... Ами не е отдолу, да репата се намазва нищо. Сега ще сложа от това тъмното червила, не знам каква ще ми е палитрата в момента. Сега ще сложа от нея другото червило, което ви показах. Това е това, което ще го направя някак на редеда и така. Защото имаме да изгледа от това. Се получи на редета. Между другото, се получи същия цвят, който направих в предишния си грим, преди няколко часа, преди 2 часа сигурно. Добре. Много добре се получи. Наистина е същия цвят, някакси е същия цвят. Аз имам такъв същия цвят, буквално, който е... Но, буквално... Не, същия обаче
камера просто не си... Аре, ще сложим от ти, обаче ми трябва клечка. А в несесера... В несесера си имам клечки. Имам клечки и после това, защото... Ето е течно. Не само защо ще трябва в момента. Не знам какъв ще ми е цвета на пълнителната. Ще сложа от всички червила. Просто от всички червила ще си сложа да направя. Сега, ето това червило ще си сложа. Хора, вижте сега, вижте. Няма никаква промяна. Да го сложа. Много, няма никаква промяна. Хора, аз ако ще направя някой ден е такава, че трябва да направим различни цветове. Ще е много яко. Обаче ми трябва кръпа. Ама аз нямам кръпа, ще отида да си едно познам. Я хора ми кажете, има ли разлика? Тук мога да кажа, че е малко по-тъмно. А не, едно и също. Размазвам. Ето. Нищо не. Мале, дали ще успя да кача толкова дълго видео? Добре, изобщо няма да се напредставя, за сигурност няма да мога да кача толкова дълго видео. Това ще е на части. Очаквате втора част. Чао!